Исус е по-велик от ангелите. Някой ще си каже, че то е ясно. Да, ама ще разберем след малко, че в света има едно скрито, неосъзнато поклонение към ангелите. До степен, че не се ходи при Христос в молитва и това, ами ангеле, ти занеси молитвата ми до Бог. Разбирате ли? Когато Библията изрично казва, че нашия достъп до престола на Бог, книгата Евреи, като стигнем 10 глава, е чрез Христос. Когато ти и аз застанем в молитва, ние имаме уникалната привилегия на духовно ниво, според книгата Евреи, според Библията, да сме в Божието присъствие. Представете ли си? В Божието присъствие. Причината е само една. Не що сме много добри, не що сме много умни, много богати и т.д. заради Христос. Книгата Евреи има една единствена цел, да ни покаже превъзходството, величието на Христос. В началото говорихме, ако спомните първа глава, превъзходството му над пророците, тия, които са дали Божието Слово. И накрая казва, обаче накрая, тия последни дни, дойде Сина и почна. Той е сияние на Неговата слава. Той е Неговия ипостас. Той е Неговото благословение и тия неща. Изведнъж осъзнаваме, че като Исус няма, обаче явно има и друго поклонение. Има друго поклонение. Поклонението към ангелите. Искам да ви прочита в България в момента в интернета какво върви. Архангел Михаил е господаря на ангелското сърце, владетелят на небето, който съдейства по всички въпроси, свързани с постигането на нещо. Какво значи тази фраза? Идея си няма, ама така са го написали. Архангел Михаил има молитва към него. Защити ни и ни помогни да се преборим срещу злото, и нека Бог чрез тебе чуе гласът ни и ти, предводителя на небесното воинство, победи злото, което витае около мен и моето семейство. Дай ни сила и смелост да се противопоставим на злите погледи и мисли. Обгърни ни със светлина и нека тази светлина заслепи враговете ни и бъде водач в дните и пазител в нощите. И отдолу има обяснение. Тая молитва се явява мощна мантра за защита, късмет, успех, както на вас, така и на семейството ви. Четена 40 дни подред тази молитва поддържа остатъка от дните ни в силен енергиен баланс и работи за вас през едногодишната си орбита. Независимо от всичко, ако се срещнете в трудни моменти, не се колебайте да я четете отново или да я предложите на ваши познати и роднини. Не знам дали обърнахте внимание, но последното изречение каза, че всичко друго, което е било казано, може и да не стане. Какво беше? 40 дни го четеш, за да ти дойдат благословения и всички тия работи в живота. И накрая казва, независимо от всичко, ако срещнете трудности, нищо, че си молил 40 дена, не се колебайте да я четете отново или да я предложите на ваши познати и роднини. Излиза, че ангелите са най-мощните същества. Нашата молитва е за нас до Бог. И оттам нататък те се грижат за абсолютно всяко нещо в нашия живот. Един вид, няма нужда да се молиш на Бог, моли се на ангела. Днешният текст, който ще изучаваме от Словото, има за цел точно това нещо, защото се оказва, че това, този вид вярване, езотерично, не е нещо ново. По времето на Исус, след него има едно масово поклонение към ангели. И автора на Евреи, вдъхновен от Бог, иска да ни покаже, че Исус, Божия син, е по-велик от ангелите. Защо мислите иска да ни покаже това нещо? Да не би фокуса, надеждата, утехата, да не е в същество, което е създадено, а да е в този, който е вечен и е създал абсолютно всичко. И цялата книга, текстовете, които ще четем след малко, има точно тази цел. Някои са вярвали по това време, че ангел е ходатай. Тук и в молитвата го четахме. Той ти носи нещата и ти връща обратно, когато Бог има нещо да ти говори.
Обаче явно това е било проблем в първи век, защото виждаме го в този текст, в още 4 текста и може би най-яркият пример е 1 Тимотей 2:5 казва, защото има само един Бог и един посредник или ходатай между Бога и човеците. Човекът Исус Христос. Еврей ни казва същото. Има един ходатай. Защо автора пише това нещо? Първото е, че го имало това поверие и някои хора, които са повярвали. И знаете как сме обикновено, като повярваме си мислим, че изведнъж всички проблеми ще ни бъдат решени. Тоест, ние няма нужда да се борим с нашите страсти, с нашите навици, които са вредни, които са грешни. Бог ей така ще ги изчисти. Смърт няма да има вече. Обещанията, които са дадени за вечния живот, ние ги искаме тук. И когато нещата не станат, когато виждаш, че битката с гнева е тежка, ама много-много не ти се занимава, без да искаш, отиваш към вярване, което те кара да се чувстваш спокоен. Независимо дали е истина или не е истина. И в случая с евреи, някои от тях виждат, че работата е трудна, живота с Бог е труден, по-нататък ще четеме, че страдат, гонят ги, разграбват им имота, някои от тях страдат до кръв и такива неща. И може би някои от тях си казали, абе аз какво съм се хванал на това Исус Божий син? Ей, го има си гото и вярване, има си ангели, много религии имало по това време, които са правили това. И автора систематично започва. Първо пророците, Исус е по-велик. Сега ангелите, Исус е по-велик. По-нататъка, Моисей, Исус е по-велик. Исус Навин, Исус е по-велик. Целта му е да покаже, вдъхновен от Бог, разбира се, да покаже, че като Исус Христос няма абсолютно никакво създание и в края на края ще се окаже, че той не е създаден. Той е самият Творец. Защо го и пише? Защото както тогава, така и днеска, ние може да се подлъжим да следваме друго учение. Надеждата си в живота да я възложим на други неща. Може да сменяме религиите. Може да разчитаме на пари. Може да разчитаме на телефон. Едно време аз имах един познат, той сега се премести, живее на друго място. Като му спомена нещо, имам проблем с колата, имам проблем с тъмното. А, няма проблем. Вари телефона, намира номера, който сигурно имаше адресбук на книгата си, на телефонните си номера, сигурно имаше 10 000 номера. За всяко нещо той имаше отговор чрез телефона до момента, в който не се разболя. Всичките телефони, дето мой ще ги прозвъня и накрая просто лекаря му каза, ако Бог не ти помогне, ние сме до тук. Предари живота си на Бог, Господ показа милост към него, възстанови го, изцери го, но в него беше една огромна борба. Да звънна или да отворя словото? Да разчитам на човека или да разчитам на Бога? Та постоянно сме изкушавани с тия неща в нашия живот. Това, на което искам да обърна внимание, текста, нека първо да го прочетем и след това ще наблегнем. Първо послание към евреите, ще ви помоля да се изправим в уважение към Божието Слово, мили брати и сестри. Ако имате Библия на телефон, всъщност листовете, които са ви дадени, това е текста, който ще четеме. Ще започнем от стих 4. И стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, е по-превъзходно от тяхното. Защото на кого от ангелите Бог е казал, ти си мой син, аз днес те родих, и пак аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. А когато пък въвежда първородния във вселената, казва, и поклонете се на него всички Божии ангели. И за ангелите каза, който прави ангелите си силни като ветрове и служителите си като огнен пламък, а за сина казва, твоя престол, о Боже, е до вечни векове. И скиптърът на твоето царство е скиптър на правота. Възлюбил си правда и си намразил беззаконие, затова, Боже, твоя Бог те е помазал селей на радост повече от твоите събратя. И пак, в началото ти, Господи, си основал земята и делото на твоите ръце е небето. Те ще изчезнат,
а ти прибъдваш. Да, те всички ще остареят като дреха и като на метало ще ги свиеш. И те ще бъдат изменени. Но ти си същият и твоите години няма да се свършат. А на кого от ангелите е казал, някога седни от дясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Не са ли те всички служебни духове, изпращани да слугуват на онези, които ще наследят спасението? Да бъде благословено Божието Слово, може да седните, мили брати и сестри. За да е по-лесно да обърнем внимание на текста, той се разделя на две части. Една и съща фраза се повтаря два пъти. В пети стих, който прочетахме в началото, защото на кого от ангелите Бог е казал, и в стих 13, горе-долу същата фраза, а на кого от ангелите е казал някога. Един вид виждаме, че текста има начало и има край. И начина по който е бил в древността да покажеш това нещо е, като говориш за една фраза и после говориш за същото, което е било в случая стих 5, завършваш в стих 13 това, което искаш да кажеш. Казва се сандвич. Богословите така го наричат. След малко ще обясним защо. Вътре, между тия две фрази, ние научаваме няколко истини за сина. Той е по-велик от ангелите във властта, която има. Следващото, което ни казва, че Исус е по-велик в същността си. И третото, което ще изучаваме, е, че Исус е по-велик, защото дава спасение. И тези неща са много важни, защото объркваме с властта работата. Тук прочетахте тая молитва към Архангел Михаил. Изведнъж се оказа, че той е всесилния, всевластния и той ще напази и друг няма кой. Бог е само ей там горе и ангела трябва като линейка да търчи напред-назад да оправя нещата. Второто е, Исус е по-велик в същността си. Спомнете си, говорихме за неговия ипостас, неговата същност. От вътрешна страна той е Бог. Миналата неделя говорихме за неговата форма, външната му част. Ако погледнеш Исус в Божието присъствие, ще видиш Божията слава да излиза от него. Та той и отвътре, и отвънка е Бог. Следователно е 100% Бог. И третото е, че Исус е по-велик, защото дава спасение. И това го прави различен от абсолютно всяко друго същество, което има на този свят, на тая вселена. И поради тези три причини, казва автора, ние трябва да се покланяме на Исус само, а не на някой друг. Грубо, какво искат да кажат богословите, като кажат сандвич? Първата част и последната са двата хляба. Започва текста и свършва текста. И по средата намираме точно това, което е мръвката. И днеска ние ще прегледаме мръвката относно тия неща. Дано не ви се еде, след това на обяд ще може да ядете. Нека да прегледнем първата част. Какво казва авторът на Евреи, когато казва, че Исус е по-велик от ангелите в властта, която има? Или на позицията на власт, която има? Стих 5 и 6. Нека да следваме текста. Той след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието във висините. И стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, и е по-превъзходно от тяхното. Въпросът, който веднага сигурно се задаваме е, кое е това име? Той е наследил име, дадено му е, той не е самозванец. Дадено му е име, което е по-велико. В самото си име той е по-велико от ангелите. Стих 5 и 6 казва, защото на кого от ангелите Бог е казал някога, ти си мой син. Аз днес те родих и пак аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Текста ни казва, че величието на Исус над ангелите се изразява в това, че никога те не са наречени мой син. Това е важно да обърнем внимание. По това време, когато един цар коронясва сина си, нали, той е вървял по кланове, когато един цар коронясва сина си, той казва, ти си мой син, признава, че той е легитимен цар, който ще бъде, аз днес те родих, и тая фраза, аз днес те родих, означава момента, в който ти ставаш цар.
аз като цар, образно казано, те раждам като цар. Разбирате ли? Което е важно, защото Словото казва на два пъти тая фраза. Спомните ли си, когато Исус Христос излезе от езерото във водното си кръщение при Йоан? Дойде един гълъб върху него, Святия Дух във форма на гълъб, и какво каза? Какви думи се чуха от небето? Този е мой син. На преображението в планината, когато Исус се срещна, Исус показа славата си, Петър, Йоан и Яков бяха там, Исус говореше с Моисей и с Илия. Единия представяше закона, другия пророците, целият Стар Завет образно. Исус говореше с тях. След като изчезнаха те, един облак дойде. Спомните ли си какво каза той облак? Този е моят възлюбен син, в който е моето благоволение. Него слушайте. Та първата част от фразата, че Исус е син, разбрахме откъде идва и се изпълнява в Исус. Втората част от фразата е интересна. Как така той стана цар? Нали, фразата аз днес ти родих е означава ти днеска ставаш цар. Искам да ви прочита в Деяния 13 глава 30 стих, казва, апостол Петър проповядва и казва: но Бог го възкреси от мъртвите, за Христос говори. И той в продължение на много дни се явяваше на тези, които бяха дошли с него от Галилея в Йерусалим, които сега са свидетели за него пред народа. И ние ви донесохме блага вест за обещанието, дадено на бащите ни, че Бог го изпълни спрямо техните деца, като възкреси Исус, както е писано във втория псалом: ти си мой син, аз днес те родих. Самата Библия казва, че момента, в който Исус, Бог го признава за цар над всичко, е момента, в който го възкресява от мъртвите. Значи имаме: ти си моя възлюбен син, при кръщението на Исус, при преображението на Исус. И имаме царуването на Исус при неговото възкресение. След като той възкръсна, какво направи? Спомняте ли си? Възнесе се и къде седна? Отдясно на Отец. Когато кажем за човек, той е дясната ми ръка, какво имаме предвид? Аз и той, всичко, което аз правя, го правя чрез него и в него. Исус седна отдясната ръка на Отец. И Петър казва: коронясването на Исус става при неговото възкресение. Въпросът, който трябва да се зададем до тук, Исус ангел ли е? Текста ясно казва, че не е ангел. Кой е Исус? Той е Божият син, който е цар над всичко. И това е първото нещо, което казва автора. Продължава нататъка: и пак аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Ще кажеш, че Бог набива в главите на хората да осъзнаят, че Исус не е някакво велико създание. Исус не е сътворен, ами той всъщност е Божият син. 100% Бог. Външно във форма Божията слава и вътрешно Божия ипостас, неговия характер. Затова, когато е бил сред хората, наистина хората са може да видят какво представлява Бог. И този текст, който прочетахме преди малко, че аз ще ти бъда баща, ти ще ми бъдеш син, за евреите по това време е бил много скъпоценен стих. Казва се в момент, когато Давид каза: Господи, ще ти построя храм. Ти си голяма работа. Спомните ли си Бог какво му казва? Няма да ми построиш, Давид, храм, но аз ще ти построя дом. Това е един от най-ключовите стихове. Давид каза: Боже, правя ти дом. Бог казва: не, не, не. Аз ще ти направя дом. Вижте какво казва 2 царе 7 глава. Пророк Натан отива при Давид и му казва: Господ ти известява, че той ще ти съгради дом. Ако можем малко да обмислим тая ситуация. Ние се опитваме да градим домове. Според колкото знаем, което е правилно, което е добре. Някой път наказваме, някой път не, някой път той, някой път онай. Обаче събравяме едно нещо. Нашия дом трябва да е построен от Бог.
Ако Бог не съгради дома, какво казва псалма? Напразно се трудят строителите. Да, говори за сгради, но всъщност говори за основната градивна единица на едно общество – семейството. И Бог тук казва на Давид: Давид, ти не можеш. Ти си бъкан с грехове. Спомняте ли си с Вицавее, с Урия, че прелюбодейства с жената, че уби съпруга, за да покрие цялата работа, ама пред Бог няма скрито покрито. И когато дойде момент, Давид, след като се покаял, да каже: Господ, искам да построя дом, Бог каза: не, не, аз ще ти съградя дом. Когато се навършат дните ти и заспиш с бащите си, ще въздигна потомеца ти след тебе, който ще излезе от чреслата ти и ще утвърдя царството му. Той ще построи дом за името ми и аз ще утвърдя престола на царството му до века. И тук идва фразата, която срещаме в Евреи: аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. И домът ти и царството ти ще се утвърдят пред тебе до века, престолът ти ще бъде утвърден до века. Авторът на Евреи казва: това е стихът, който първоначално се отнасял за Соломон, но Соломон е мъртъв. Но има един истински Божи син, който е по-велик от ангелите, който е с божественото естество вътрешно и с божествената слава външно. И той е този всъщност, който ще бъде цар на царете и Господ на господарите. Неговото царство ще се разпространява, разширява и то няма да има край. Авторът на Евреи казва: хора, къде сте тръгнали да вървите след ангели, да им се покланяте? Вижте Бог какво ви е дал. Неговия син. Сиянието на неговата слава. Точен ипостас, същност, вътрешна на Божията характер. По-велик от него няма. Сам Бог го нарича син. Исус не е някакъв самозванец, той да се нарича син. Ние знаем много хора, тук между другото понякога пред църква минава един човек, който всеки път ми казва: аз съм Исус Христос Спасителя, аз съм истинския Божий. Човека не е добре, но просто искам да ви кажа как си върви понякога в хората това самозвано желание да бъдат велики. Тук словото ни казва: Исус не дойде да се пъчи. Сам Бог Отец даде увереност на хората. Сам Той свидетелстваше, че Исус е уникален. Когато бях в семинарията и изучавахме този стих, изникна един въпрос: кога ще дойде мир? И професора ни каза: мир няма да дойде, защото човек заради греха не може да управлява в мир. Човек казва: не трябва да бъде сам на власт. Трябва да има хора, които да му държат сметка. Той каза следното: ако му се даде много власт, ще се възгордее. Ако няма да може да управлява мъдро, няма да има страх от Бога, няма да мисли за хората, ще мисли за себе си. И ако е грешен и няма мъдрост и е горд, той няма да има любов. Хората няма да му се доверяват. Царя, който ние чакаме, описан в Библията, е благ по характер. И е кротък. И когато отиваш при него, ти намираш покой на душата си. Той е най-силният и никой не може да се мери по власт и сила с него. Но също така той е благ, за да не може никой да се съмнява в неговата добрина. Също така ни казва, че той е мъдър. Ти отиваш за съвет при него и излизаш весел, радостен, с съвет, който е най-правилен. Професора ни каза: няма да има мир, докато не дойде такъв човек. Грехът така не е поразил абсолютно всички. Най-добрият управител за света е един, който е Бог 100% и човек 100%. Богочовека Исус Христос. В Йов има един стих, който казва: ох, да можех да се оправя в взаимоотношенията с Бог, ама нямам такъв защитник.
Нямам такъв, който да сложи ръка на рамото на Бог и да сложи ръка на моето рамо и да наздобри. Защото осъзнава, че има конфликт. Ама има. Исус Христос, 100% Бог, слага ръка на рамото на Божеството и 100% човек, слага ръка на човека и в него става това одобряване. Знам дали сте чували за един цар Кнут, се казва. Това е бил около 1200-та година. Бил е крал на Англия, след това става крал на Дания, след това става крал на Норвегия. И хората много са го обичали. Просто е бил човек благ по характер. И е стигнал до момент, в който са казали, това сигурно е Исус Христос, второто идване. Ма цар е взел да се притеснява. Един ден събрал цялата си управа, отишли там на бреговете на Норвежкото, на Северното море и то било бурно. Отишъл там, изправил ги всичките. Той излязал напред и казал, мълчи, утихни. Мълчи, утихни. Разбира се, нито морето, нито вълните утихнали. И той казал, има само един, който заповядва на морето и на вълните да утихнат. И това не съм аз. Искал да покаже на хората, че като Исус друг няма в света. Та въпросът е, ангел ли Исус? Не. Какъв е? Той е много по-велик. Той е царят. Той е синът Божий. Текстът продължава, стих 6 казва, а когато пък въвежда първородния във вселената, казва, и поклонете се на него всички Божии ангели. Някой тук може да се притесни от думата, какво означава първороден. Нали е вечен? Какво означава това първороден? Искам да ви кажа, че в Библията има три вида титли, които се дават на Исус Христос. Някои са свързани с Неговата божествена природа. Например, Божий син. Когато Исус спори с евреите, казва, преди Аврам, аз съм. Аз съм е името на Бог в Стария Завет. И тогава, когато казва, преди Аврам, аз съм, става една разбория и хората тръгват да взимат камъни, текстът казва, защото се правеше равен на Бога. Тоест, хората си мисли, че той богохулства. Тук има и други титли, които се отнасят само за човешката му природа. Син на Мария, син на Йосиф, дърводелеца Йосиф. Но има титли, които събират и божествената и човешката му природа и една от тия титли е, че е първороден. В това време първородният, когато е нямал свещеници, изпълнява ролята на свещеник в дома. Такава е била задачата, която е имал. Когато бащата почине, той наследява огромната част, задължение да се грижи за майката си. Та от духовна гледна точка, кой мисли, че е първородния, най-великия в света? Исус Христос. По-нататък евреи ще ни каже, че той е първосвещеник. Връзката ни с Бог е чрез свещеник, но Исус е първосвещеника, най-великия, най-главния. Връзката ни с Бог е чрез Исус Христос. Та до тук разбираме, че Исус е по-велик от абсолютно всичко, дори и ангелите, защото текста казва, поклонете се на Него всички Божии ангели. Та властта на Исус е много по-велика от ангелите. Първото е името, което му е дадено. Божи син. Второто е първороден. Тук не говорим за ред, говорим за величие и превъзходство. Защото няма друг, който да умира за греховете на хората. Той е човекът, единственият, който е роден с цел в живота и тая цел е да умре за твоите и за моите грехове. Самата причина той да дойде е да умре за твоите и за моите грехове и така да имаме изкупление на душите си. Нека да прескочим и до стих 13, защото и там говори за неговата същност. Стих 13 казва, а на кого от ангелите Бог е казал някога, седни от дясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Не са ли те всички служебни духове
изпращани да слугуват на онези, които ще наследят спасение. Отново ни се набляга, че Исус е цар и господар. Ролята на ангелите е да му се покланят и ролята на ангелите е да помагат на тези, които ще наследят спасение. Фразата, която използва текста «Седни отдясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие», всъщност е от Псалом 110. И това е един от любимите псалми, които Исус цитира при разговори с фарисеите. В Матей 22 глава казва следното. Когато бяха събрани фарисеите, Исус ги попита: какво мислите за Христос? Чий син е? Те казаха: на Давид. Тогава той им каза: тогава как Давид чрез духа го нарича Господ и цитира нашия текст, като казва: каза Господ на моя Господ, седи отдясно на мене, докато положа враговете ти под краката ти. И така, ако Давид го нарича Господ, как тогава той е син на Давид? По принцип, бащата винаги е по-велик от децата. Царят е по-велик от сина си, който ще стане цар. Въпросът Исус казва, как Давид, когато е във властта си, в силата си, в царстването си, вдъхновен от Божия дух, нарича Месията мой господар? Отговорът е много интересен, казва нататъка. И никой не можеше да му отговори нито дума, нито пък дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. Обаче въпросът остава. Как може Месията, Спасителя, който е от рода на Давид, син на Давид, Давид, когато пише за него, вдъхновен от Святия Дух, да го нарича Господар? Това е възможно, мили братя и сестри, само защото Исус е Божий син и син човешки. Само тогава Давид, вдъхновен от Святия Дух, пророкувайки за това каква ще е същността на Месията, може да се изпълни това нещо. Исус е Божий син. Исус е сина на Давид и господаря на този свят, царят, който има мисия, която трябва да изпълни. И текста ни казва, че един ден идва страшен съд, в който всеки ще отговаря за това, което е казал, това, което е правил и за това, къде е положил живота си. В Исус или в ангелите, или в нещо друго. И това ще бъде момент, когато Божието царство ще изпълни земята, както водите покриват морето. Та до тук какво разбираме? Исус е Божия син. Бог го нарича син. Не той да си измисля тая титла. Второто, което разбираме, е, че той има царска власт. И той е цар над всичко. А ангелите, какво разбираме до този момент? Автора на Евреи казва, Исус е на трона, ангелите му служат. И те са служебни духове, които служат. Много интересен и глагола, и прилагателното са една и съща дума на гръцки. Служебни духове, които му служат. Натъртва автора, че Исус е велик, ангелите не са толкова велики. И продължава и казват, ангелите се покланят на сина. Тоест, разбираме логиката, мили брати и сестри. Ако ние се покланяме на ангели, авторът ни казва, хора, ангелите се покланят на Исус. Ангелите са дадени да ни служат на нас, да ни помагат в нашия живот, в вярата. Те са служебни духове. Никога не са сложени на статута, който вие някога ги слагате. Следователно, на кой трябва да се покланяме? На Исус Христос, а не на ангелите. На какво се покланяме ние днеска? Някои се покланят на пари. Други се покланят на съпругата си или на съпруга си. И това аз като съпруг признавам, че една ежедневна битка в моя живот да поставя Исус над моя дом, а не съпругата ми. Не означава, че не я обичам. Но означава, че има някой, който е много по-велик от нея. Някой, който сплотява нашия дом като едно лепило.
И колкото повече аз и тя се приближаваме към Него, толкова по-близки ставаме един с друг. И опасността, която има, е да направиш мъжа си или жена си или децата си най-важното нещо в твоя дом. Когато всъщност е Исус. Защото ако Бог не съгради дома, напразно се трудят зидарите. Някои от нас са направили секса, нещо, на което се покланят. Или порнографията. Когато съм отчаян, когато ми е тъпо, пускам си нещо, но искам да ви кажа, това е гнусно. Това е неправилно. Исус е достоен за всяко поклонение. Църквата го е разбрала това още от самото си начало. Защо се събираме заедно? Всяка неделя, сряда, на други места е още по-често. Защо? Какъв е смисъл? Защото Той заслужава всяка хвала. Ние не се събираме тук да се видим с братята и сестрите. Той е неизбежно да се видим, но основната ни цел е да се поклоним на този, който е създал абсолютно всичко, на Божия Син, на този, който е най-велик. Защо пеем песни? Защото Той е най-велик, Той заслужава цялата хвала и цялата прослава. И тук може би трябва да се замислим, когато има песни, които прославят Господа, ние защо не пеем? Обаче дойде ли зор, мале, ще изкопаем, ще направим път до църква и ако може и до небето. Но когато дойде време за благодарение, за прослава, за помощта, за грижата, за спасението, което имаме, мълчиме и не пеем. Ама аз не мога да пея добре. Можеш ли да се молиш най-добре? Ами май не можеш ли да се молиш? Библията казва, когато не знаем как да се молим, Божия Дух идва и ни помага в нашите неизговорими стенания. Толкова е нашата молитва. Ние не знаем за какво да се молим. Някой път такива проблеми имаме, че казваме, Господи, да бъде волята Ти. Аз не знам за това ли да се моля или за това да се моля. Бог идва да помага дори и в молитвата. Та ако кажеш, аз не мога да пея добре, обаче нямаш проблем да се молиш и да искаш каквото искаш от Бог, малко не върви работата. Ние се събираме да прославяме Господа чрез факта на нашето идване. Библията казва, представете телата си като жертва жива. Един вид жертва е, вместо да съм на леглото, да спа, да си цъкна телефона и да пусна онлайн службата, докато съм още в пижама или докато си пия кафето. Друго е да направя тая жертва, да стана, да се измия, да се изкъпя, да сложа най-хубавите дрехи, да дойда в Неговото присъствие, защото са събрани Божиите хора там, където са двама или трима, събрани в Мое име, аз съм там сред тях, и да кажа, Господи, Ти си достоен. И малко глупаво звучи, ама достоен си да стана от леглото и да дойда на църква. Достоен си да облека най-хубавите дрехи. Достоен си да Те прославям, достоен си да скъсам с греха, достоен си да не правя нищо друго, мой Бог, а само Ти и Ти единствено да бъдеш. Достоен си, достоен си и достоен си. Затова и се молим всъщност да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля. Обаче понякога начинът ни на живот и молитвата, която казваме едното с другото, няма нищо общо. Как идва Божието царство във вашия дом? Как идва Божията правда във вашия дом? Аз съм бил в домове, където по време на посещението родителя казва на детето да излъже, че все едно го няма. И си викам, това дете как ще израсне, че да служиш на Бог е окей, и да лъжеш е окей, и всичко е окей, и това е. И бащата като каже, няма да лъжеш, детето ще вярва ли? Няма. Затова нямаме отговорност. Божието царство Исус е сред вас, в нас. Когато сме в дом, там е Божието царство, там е Божието присъствие, когато сме в къщи. И се молим и четеме Словото. Толкова е интимна връзката ни с Бог. Бог изпрати Сина Си, не пророци, не ангели, не Моисей, не Исус Навин, не който и да е човек на тая вселена. Бог изпрати сам Сина Си да дойде и да умре за нас. Та самото ни присъствие на служба
един от моментите, в което ние почитаме Исус. Следващия път, като се събереме, ще обърнем внимание на втората част, която е може би една от най-обширните в текста, че Исус е по-велик в същността си. Отново авторът ни набляга на това кой е Исус. Ще говорим за неговия ипостас отново, защото той задълбава още повече. След това ще говорим и за неговата форма, външно и вътрешно, как той е по-велик от всичките ангели, архангели и всякакви такива неща. Та призива тая сутрин към всеки един от нас, мили братко и сестро, е да не вземем да се объркаме и да се покланяме на хора, на ангели и каквото друго има. Да не се объркаме. Има само един, който заслужава цялата почест, заслужава цялата възхвала и цялата прослава. Божия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Затова и се изправяме, като четеме Словото, защото това са Божии думи. Библията нарича Исус Божието Слово. Ние имаме Божието Слово в плът, имаме Божието Слово в написано. За да не се обърка някой. Много е важно това, мили братя и сестри. И когато ние признаем, че Той заслужава цялата слава, цялото величие, цялата прослава, цялата чест и почест на нашия живот към Него, тогава идва Божия мир, който никой в този свят не може да разбере. Ма ти имаш същите проблеми като моите. Как имаш мир? Аз кукнах, луднах. Защото Божието присъствие е в тебе. Бог обича всички. Целият свят, затова дари Исус. Но бащината милувка, бащината грижа, е само към тези, които са приели Исус Христос за свой Господ и Спасител. И Словото казва, те ще се нарекат Божии деца. Ти и аз сме Божии синове и дъщери. Как няма да искаме да прекараме време с нашия татко? И той е много повече от татко. Той е този, който дава нашето спасение. Заслужава всяка почет. Всяка прослава. Заслужава да станем и да отидем на църква. Заслужава, като сме в църква, да прославяме Господа. Заслужава, когато сме в църква, да не говорим глупости. А да го прославяме чрез живота си, чрез думите си и чрез мислите си. Господ да ни благослови и наистина да осъзнаем величието на нашия Спасител. Нека да се помолим. Татко наш небесни, толкова ти благодариме за това слово, което ни изправя кривите пътища, защото в нашата естествена, грешна, човешка природа, Боже, ни толкова се изкушаваме да се покланяме на всичко друго. И теб да ти оставим толкова скрит, толкова далечен, толкова недостижим, толкова непознаваем, че да поискаме нещо друго да те замести. А ти, Господи, си станал като един от нас. И си умрял за нас. Пък ние искаме да те държиме надалеч. Моля те, Господи, моля те да събудиш душата на всеки един от нас. Да си прегледаме живота. Кои са нещата, на които ние уповаваме? И ако се окаже, че не уповаваме на правилните неща, на Сина, дай ни, Господи, силата и мъдростта да се покаем. Да поискаме прошка. И да дойдат тия хубави, освежителни времена от Господа в нашия живот. Благодарим и ти още веднъж за Словото ти и за Сина ти. И за Твоята милост и благост към нас. В името на Исус, нашия Спасител, помолих това. Амин.